63 лица ще започнат работа в област Кюстендил през 2020 година по регионалната програма за заетост. От тях 59 лица ще бъдат назначени на пълен работен ден, а 4 на половин работен ден. Безработните лица ще бъдат назначени за период от 4 месеца, започвайки работа от 5 август 2020 година. В областна администрация Кюстендил нети ще бъдат 5 души, 4 куриери и 1 като поддръжка и опазване на държавната собственост. В община Кюстендил ще бъдат нети 20 лица, в община Дупница 14, в общините Сапарева баня, Кочериново и Рила по 4, в общините Бобошево и Бобов дол по 3 лица и в общините Невестино 2 души и община Тректено 4, но на половин работен ден. Лицата ще бъдат заети в дейностите по комунално-битово обслужване, поддръжка на общинската собственост, опазване на околната среда, благоустрояване на населените места и дребни ремонти. По време на заседанието ситуацията на пазара на труда в област Кюстендил към края на месец май тази година представи Станислава Поповска, директор на дирекция Регионална служба по заетост град Благоевград. Тя посочи, че регистрираните безработни лица са 6102, което като равнище на безработица е 10,7%. Спрямо предходният месец април, броят на регистрираните безработни лица бележи едно увеличение с 171 човека. Спрямо предходната година на същият период, броят на регистрираните безработни лица на територията на област Кюстендил се увеличава с 1960. Това е вследствие на създалата се извънредна обстановка и ситуация в страната заради пандемията, обясни Поповска. На първичния пазар на труда в двете бюра по труда на територията на област Кюстендил само през месец май са започнали работа 496 регистрирани безработни лица, като 315 от тях са с посредничеството на бюрото по труда. В момента и в двете бюра по труда има заявени свободни работни места от различни сфери на икономиката, малко над 400 като свободни работни места. Новото, което е в бюрата по труда в Кюстендил и Дупница са обученията, реализиращи се в момента по проекти на социални партньори. За област Кюстендил ще бъдат проведени 20 обучителни курса по различни специалности. Ще бъдат включени 346 безработни лица за придобиване на професионална квалификация по различни специалности. Планира се 42% от успешно завършилите да продължат една 3-месечна заетост, субсидирана или не субсидирана. Останалите, които успешно завършат, ще бъдат насочвани към работни места, обявени на първичния трудов пазар, уточни директорът на регионалната служба по заетост. В момента бюрата по труда Кюстендил и Дупница работят. Това е по ПМС 55, одобрено от 30 март тази година на Министерски съвет, познато като мярката 60/40, по която работодатели имат възможност да получат компенсации за своите работници и служители. Какво е положението на територията на област Кюстендил? Всъщност в двете бюра по труда са подадени 367 заявления за 3016 работници и служители. Към момента комисиите в двете бюра по труда са одобрили 211 заявления за 2463 работника и служители, които всъщност, т.е. списъците и информацията е изпратена вече към НОИ и голяма част от тези работодатели реално са си получили и средствата за компенсации. Заседанието на комисията по заетост откри нейният председател, областният управител Виктор Янев, който приветства присъстващите и представи точките от дневния ред. В заседанието се включиха заместниците му доктор Матей Поп-Николов и Райчо Цветин и главният секретар на областна администрация Кюстендил Гергана Михайлова.